Засили малко музиката. Корвета е луд момче. Направо няма такова с кола. Ама не, ние се... Абе, заеби чай да направя нещо, че много макети, като тръгва и като скача. Е, тук някъде сега ще ги... Къде ще ли? Аре, да взимам за войса. Искаме. Не. Ще го пусна на пипа да се изкора. Че яко би стало. Много ма кефи корветчето. Искам и дъртото. Те я знам, че е скъпо май. Не, дъртото. Дъртото е мозък момче. Скинеш как стои на пътя, брат? Наблюдаваш? Е, колата е, кое е скъпото на скала? Е, ахо! Знаеш, ако си вътре майко да сираш сладкевчика. Газето кара много яко. Те кола са задно, предавани и много сериозно са кара. Чая чепо, нали, не знам. Тук нещо стана, ама. Много специален инструмент. Не една пърса четката за рисуване. Американ да ганя. Смърт за двама.